Ляв 2 и веднага десен 1. Ляв 2 с внимание. Ляв 2 с внимание. 30 тракция, десен 1 дълъг, внимание. Десен 1 дълъг, внимание. И обратен ляв. Обратен ляв. 50. Десен 3 плюс. 3 плюс 80. Десен 3 плюс дълъг. 3 плюс дълъг. И ляв 43 с внимание затваря. И ляв 43 с внимание затваря. 80. 80. Десен 2 плюс. 2 плюс. Ляв 3 с внимание и десен 2. 3 с внимание и десен 2. 50. Ляв 1. Ляв 1. И десен 2 дълъг. И десен 2 дълъг. 2 дълъг. 50 ляв 3. 50 ляв 3. Десен 6 с 200. Ляв 6 къс с 100. Има 10-6 за ляв 3. 30. 10-4 леко затваря. Той ляво за 10-4 късва широкото. 50 след него 10-4 къс. Веднага ляв 4 минус. 30. 10-4 плюс с 150. Горе 10-5 минус. 5 минус. Веднага след него е ляв 5. 50 след ляв 5. Ляв 5 30. Ляв 5 30. Ляв 21 с 10 примери. Ляв 21 с 10 примери. С ляв 33 къс. С 10-21. 10-21 с ляв 2 примери. Ляв 2 примери. С 10-32. С ляв 3. Ляв 3. С 10-4. С ляв 4-50. Ляв 30 примери. Ляв 30 примери. 10-4 100. 10-4 100. 10-25 с ляв 25. 10-25 с ляв 25.